от Левски. Има думата Андриан и неговото семейство, фамилията. Ама дръжте тази часта във вас. Андака, булка, андака. Бажанак, върнем да набирам. Върнем да набирам. Дай на мен. Няма стойност. Монети. Две големи монети свикървата подарява на булката. Той са лично от свикървата. Служил се свиш. Малко. Другата монета е за венци. Двете монети са по 10 грама. Едни и същи монети. Едната за венци, едната за булката. Да са живи и здрави и свикървата подарява тези монети. Има думата таткото. Добър вечер на всички гости, малко съм присипнал. Благодаря, че не уважихте и боной път носиш амигуш да изкреаторио и... Добър вечер! Ключите са в мене. Сега идва ред. Това, което си желаехме, малко съм си разтърпял гърчето, но това, което постигнах с този син и жена ми, с тяхна помощ, иска да му подаря тези ключи. Това са къщи на Венци, на неговата къща. Това са неговите ключи и искам, както е ценно златото, така да си ценят труда, парите, да създадат семейство, каквото съм създал аз, да си възпитат децата, да ги слушат. Любов. Не мога да кажа нищо. Много деца, много момчета и много момичета. Браво! Agora essas chaves da casa da Vence da Bulgária onde compramos, oferecemos uma casa para ele. Muita saúde! Всички има Андриан желанието всички да станат с един ключек, тъй като след този ключек ще събираме по малките пари. Всички, ако обичат да станат, който го уважава. Живи здрав Андриан, неговото семейство. Има думата бащата на момичето. Андриан желай на всички като неговите синове и неговото семейство да бъдат такива послушни синове, всеки да има възпитани и да слушат баща си и майка си, както те са слушали. Има думата нашия приятел, сват, брат Сунай, с неговата фамилия от Левски. Добре, няма нищо против. Има някои хора, които бързат, искат да си дадат подаръци да заповядат, които искат да останат да се доиграят гюбека, да изчакат. Ой, да ни паднеш. Много назад ще, няма да бъде.
И когато... Има думата Фатмето, те също и от Левски. Подарява един ланец на стойност 500 евро. $12 грама е ланеца. Специално за зета. Повече държи за зета, колкото за дъщерята. Да са живи и здрави. Венци, така баба да имаш, да знаеш. Така, имаше. Една гривна над 10 грама нагоре, също за дъщеря си, също от България. Знаете в момента колко вари златото от магазина, до 65-70 лева грама върви. Да сте живи и здрави, Суна, и цялата ви фамилия, живи и здрави да са. Бабата се отчете с златото, телото ще се отчете с пари. €100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 евро от бащата до тука. Какво да бъде той? Нещо хубаво и интересно да е. За сватовите, за всички, които уважават Сунай, ако обичат, да стават. И техните за оркестъра. И така продължаваме. 1000 евро до тук имаме. 1100, 1200, 1250, 1300, 1350, 1400, 1450, 1500. Поздрав иска специално Сунай за неговите братовчеди Испания, в Англия, които са в Холандия, има негови братовчеди и поздравява ги всичките тях.